Продължаваме с следващия ни урок, в който ще ви предоставя възможност да се докоснете до своята душа. И не само. Една кратка практика, посоката на душата, ще ви даде възможността да разгърнете повече своя вътрешен свят и потенциал. За миг затворете очи. Душата. Когато кажете това понятие на глас, душата, какво усеща вашето тяло? Само това е достатъчно да видите за миг. И после отворете очи. Когато изменяте на своята душа, вие всъщност изменяте на своето тяло. И то започва да живее в дисбаланс. Всяка една от вас е попадала в ситуации кръстопът. И прави избори как да постъпи в дадена ситуация. Понякога можем да сбъркаме гласа, желанието на душата с мъдруването на нашия велик ум. И съм сигурна, че много от вас са преживявали поне един път в своя живот това леко объркване. Какво се случва? Прекрасният ни ум много добре умее да се прикрива под крилете на душата ни и предлага своите измислици, като ги приписва на душата. Попадали ли сте в този капан? Сигурно познавате много и духовни, в кавички, ментори, учители, които ви говорят непрекъснато за еволюцията на съзнанието, но самите те дори не осъзнават, че са в този сбъркан, в кавички, капан на прекрасния ум, неговите измислици, който успява да се прокарва в енергията на душата и да казва: ето това е от душата ви, това е от душата ви. За това ни е нужно точният метод, способ, който, както старите хора казват, отделя зърното от плявата. Истинското поведение на душата от желанията на ума. Защо е необходимо това отделяне? Защото в земния свят имаме отделяне. Имаме знания, които са в дуалния свят, и вече когато сте преодолели всички тези игри на объркването, тогава вие виждате ясно, достигате до едно съзнателно ниво на избори, на живот, отговорно, зряло, мъдро, и трудно може да ви обърка каквото и да е. Тогава вие вече минавате отвъд дуалността. Но, когато сме в дуалността, е необходимо да имаме знания, за да се отдели истинското от фалшивото. Сега, ако гледаме през метафизична гледна точка, което аз много обожавам да споделям в моите събития, всичко е енергия, така или иначе, и няма какво да отделяме. Но това е когато вашето съзнание достигне тези нива на живота. И тогава всъщност вие започвате да играете в живота. До това ниво, когато се стига, поетапно, естествено, всеки с неговата душица, избори, програми, които са заложени от родовата ви система във вашето ДНК, докато изкачвате тези различни нива
на ясното знание, на чистото знание, отвъд дуалността, се използват тези понятия, свързани с дуалност, отделеност, енергията тук е минус, енергията тук е плюс. В по-високите нива на съзнание всичко е едно. Нищо не се разделя. Всичко е една игра. Но за да стигаме до това ниво, да го виждаме, има път. Този път е свързан с енергията на вашата душа, на вашия ум, на вашето тяло. И най-важното е на вашия избор. И така. Имате инструмент, който безпокрешно може да ви подскаже на къде да тръгнете и каква е истината. Това е вашето тяло. Пак затворете очи. И пак кажете душа. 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 Когато следвате енергията на своята душа, тялото е в благотворна, творяща енергия. Тялото ви не може да ви излъже, но ума да. И затова, когато аз работя с дами, по време на констелации, по моя метод новите констелации и в отделни групови срещи, лечебни, терапевтични срещи, за мен е важно как се чувства вашата душа в тялото и как тялото се чувства с вашата душа. Това ми показва много ясно на къде аз да се ориентирам по отношение на пътя, който вие извървявате, за да бъда с вас, заедно с вас, а не различна от вас. Тук говорим за мъдростта. Когато вървим ръка за ръка в мъдростта, но и двете страни го искат. Ако вашето тяло не го иска, а желая болестта и страданието, проблема, някъде вие не следвате вашият истински порив на душата си. И умът така ехидно се прокарва и се опитва да командва живота ви, особено когато умът не е стигнал мъдростта. За такъв ум говорим, който още не е достигнал мъдростта. Той винаги се опитва да ви вкарва в проблеми. Сега отварям една скоба. Аз съм изследовател на генетиката, на душата, на родовата сила, която се крие във всеки един от вас. И затова мога да си позволя много лесно и бързо да влизам и да излизам от определената съдба на човека, с всичките му дуални проявления. Въпросът е дали на вас това ви е нужно. Ако това ви е мисия, тогава ще имате инструментариума да бъдете здрави и съхранени в мъдрост, така както аз съм била през всичките си години. Не го споделям с цел хвалба, дори да е хвалене, приемете го, че е така, примерно, с лек хумор. Използвайте знанието на самите себе си. Така, както и аз използвам моето знание за самата себе си и за цялото. Здравият човек е здрав не защото се хвали, а защото душата му го ръководи с мъдрост, с чистота. И родовата енергия тогава помага. Той да чува ясно, да вижда ясно, да усеща ясно, тук ли му е мястото, не му ли е тук мястото на този човек, тялото му ще бъде ли в безопасност или не. Тук не говориме за това земно хвалене, че всички сме някакви велики ментори, лектори, гурута, знаем много, много, много. Ние знаем толкова, колкото знаем на този етап от нашите земни преживявания, плюс духовните и душевните. Това не означава, че нямаме хоризонт пред нас за разширяване. Нали така? И в това е мъдростта. Да осъзнаваме, че пред нас винаги има пространство за развитие. Еволюцията и животът винаги ви надживяват. И ако вие ги следвате, ще се забавлявате с тях. Ако не ги следвате, те ще ви надживеят така или иначе,
Но животът ви ще бъде тромав, тегав, изпълнен с болести, трудности, травми, проблеми. Чудесно е да ги имате. Това са хубави елементи от изследователската ви дейност, докато сте в тяло, но хайде да създаваме от това благословени дела и следи. И така, тялото никога не лъже, когато живеете със своята душа в мисията, в пътя. И тялото се радва, то е леко, то е приятно, то е енергично заредено. Има винаги енергия в себе си. Когато обаче според ума си действате, тогава много често, особено ако ума е много дуален и много небалансиран, в такива случаи говоря, тялото често е в дискомфорта си и това сте го забелязвали. Има потиснатост, има стягане, има една, как да го кажем, енергия, която буквално те сковава. И повечето хора, които живеят от позиция на ума, те са много сковани. Това го забелязвам по време на женските практики на живо в залата, когато преподаваме. Тялото на жената, когато е прекалено сковано, това означава, че тя много е в ума. Но този ум не е свързан с мъдростта, не е прикачен към яснотата на душата, а подмолно я разиграва и я подлъгва. Да. Но това пак казвам, вашият индивидуален избор. И пак насочвам. Никой тук няма за цел да ви критикува, да ви обесценява. Тук сме, за да се научим, да се разширяваме, за да можем да вървим напред. И така, практиката, която ще ви дам сега, посоката на душата, може да използвате тази практика като един ваш вътрешен компас и външен такъв, за да се разгърнете. И така, ако възнамерявате да извършвате дадена постъпка, но не сте сигурни дали тя идва от енергията на вашата душа или от ума, просто спрете. Изчакайте. Затворете за миг очи. И сега се концентрирайте върху усещанията на тялото. Позитивните усещания, които могат да преминат през вас, означава, че тази постъпка, която сте решили да извършите, е от душата ви. Всичко това, което е свързано с отрицателния свят, на преживяванията ви на тялото, означава, че постъпката е от ума. Вижте сега това, което сте избрали да извършите като постъпка, като следващо действие, дали ви носи лекота, позитивна енергия отвътре, радост, прилив на енергия, както казваме, или отрицателно усещане. Дишаме дълбоко, издишаме. Да, за да се научим да живеем и да постъпваме както душата ни иска и както тя повелява, имайте предвид, че това не е лесна задача. Понякога е много лесно, особено ако сте имали много опит в живота. Но не винаги. Много от вас са учени да следват ума. И много от вас следвате умовете на родителите си. И да, много от вас правят неща, които са от ума и не винаги това ви прави щастливи. Какво се случва? Всички хора правим нещата, за да сме удобни на другите. Това е от ума. Тук вие искате да закриете един интересен базов инстинкт, свързан с приемането в група. Аз да бъда приета. Аз да бъда одобрена. Дами, какво ще стане, ако не сте приети от групата? От дадена общност, от дадена група. Да не мислите, че аз съм била приемана навсякъде във всички групи и общности. Не ми трябва това. Аз искам да избера себе си, да слушам своята душа, а благодарение на нея аз ще привлека и ще създам моята общност и група. Много по-елегантно и по-мъдро е да бъдете в център и да привличате като център хората за вас, общностите за вас. И много по-трудно и тромаво е, когато вие търсите да се адаптирате към външна среда, към външния свят. Само и само да бъдете приети.
Чудесно е да експериментираме, но в мъдростта вие се превръщате в център и вие привличате. Това означава, че вие носите живот, който е стойностен, ценен, достоен и хората могат чрез вас да се разширяват. А благодарение на това, че те влизат във вашия живот, вие се разширявате заедно с тях. Но става много елегантно, много красиво, много мъдро, много леко, много приятно, без насилие, без игрите на ума. А когато бягате навън към периферията, вие бягате, буквално бягате и се натискате да бъдете приети. Божественият Творец в нас повелява да бъдем себе си. Не бъдете някой, който не сте, за да угодите на всички отвън. Добре, може и така да кажем. Искате да го правите, правете го. Ако ви се бяга след щастието, чудесно е. Бягайте след щастието. Бягайте, бягайте. Ще се уморите. И ще трябва да угодите на много хора, вместо на себе си. Но това е от ума ви. Прекрасен е, нали? Много добре разиграва. Постъпките по правилата, по ума, в края на краищата няма да ви помогнат. Ще ви уморят. И какво се случва? Те са препятствие за протичането на уроците и за придобиването на жизнения опит на душата ви. Помислете за следващия път, така ли искате? Всеки урок по душа накрая ви донася благо не само на вас, но и на хората, което ви казах преди малко. Защото, в крайна сметка, ние следваме себе си. Животът ви е предначертал да бъдете себе си, да се родите в дадено място, родова система и оттам с тези блага, дадени ни и в ума, и в тялото, и в душата, да преминем отвъд с мъдрост и така да следваме поривите на еволюцията. Еволюция се следва чрез душа, а душата помага на тялото да бъде здраво. Умът следва и душата, и тялото. Защото неговата сила, да, може да бъде разрушителна, може да бъде и подкрепяща, зависи от това как вашата душа ви ръководи. Затова правете тази кратка практика всеки ден в рамките на 33 дни, затваряйки очи, запитвайки се тази постъпка, която искате да направите, като крачка, като дейност, като действие, дали идва от душата ви или от ума. И съм сигурна, че ще намирате винаги отговори на вашите въпроси, свързани с вземане на решения за конкретни случаи.